snow in the coldest weather. 4-5 make you flow like a feather. Knock you down, lay down my nose, bitch, get up. Come and dodge around, I'm old, gon' hit up. Wasn't a dump, still I finally got fed up. Look me in the eyes and tell me, what do you see? Cold white skin with the mind so dark you can't see. What? Fuck that, fuck them, fuck you, you. Fuck a bitch, that got whole time, too, too. All day y'all sex, y'all new, new. Balls always been the best, too, too, too. Fuck that, fuck them, fuck you, you. Fuck a bitch, that got whole time, too, too. All day y'all sex, y'all new, new. Balls always been the best. Анна Мария, здравей! Ти си част от семейството на Playboy вече от доста дълго време. Искам да акцентираме върху прическата ти, защото наистина е много красива и интересна. Разбира се, тук в Code Beauty, как се чувстваш с нея? Чудесно се чувствам. Отново се доверих на специалистите на Code Beauty и ето го ефекта. Сами виждате колко интересна прическа направиха тези професионалисти тук. Много съм доволна, много се харесвам и с нетърпение чакам да дойде времето, когато ще настъпи събитието тази вечер. Ти имаш възможността да се срещнеш с момичетата, до някъде и да ги опознаеш. Какво ще им пожелаеш и какво мислиш за претендентките, които така тръгват по твоя път? Пожелавам на всички момичета много късмет тази вечер. Пожелавам на всяка една да спечели. Аз имам една приятелка в конкурса, участничка. Тя е тук. Тя ми е много добра приятелка и желая успех на всички, защото всички са изключително красиви момичета. Както винаги в Playmate са най-сексапилните момичета в България. Затова стискам палци на всяка една. Благодаря ти, наслади се ти на вечерта. Благодаря. Петя, здравей, твориш красота. Искам да ти кажа, че имаш много хубав цвят на косата, естествено направен тук в Code Beauty. Днес трескава подготовка, финалът на Miss Playmate of the Year. Кажи ми, на какво заложих днес като прически? Днес заложихме на небрежни вълни и на прави коси, по-небрежен вид. Now they did it way better. Through the snow when the coldest weather. 4-5 make you flow like a feather. Knock you down, lay down my nose, bitch, get up. Come and dodge around, I'm old, gon' hit up. Wasn't I dumb, still I finally got fed up. За гримът на претендентките за титлата Miss Playmate of the Year се грижат екипа на Пепо от школа и агенция ProFace. Здравей, много ми е приятно. Ще представиш ли твоят екип? Да, това е Бела. Започваме с нея, Яни, Мери. Тя специално дойде от Бургас, за да работи, да се присъедини към нашия екип. Те са наши ученички и са много талантливи, известни, изявени млади гримьори. И така, хубав екип. Наистина и с много хубав грим е екипът ти. Кажи ми, сега на какво заложихте, за да изпъкнат момичетата на сцената? Използвали сме много цветове. Грима е опушен, за да може да стои добре на сцена. Като имаме цветни акценти. Използвали сме много пигменти, глитъри, минерални пигменти. Всичко, което е модерно като техника за този сезон. И разбира се, сме съобразили с това, което харесват момичетата и си представят за себе си.